Добър вечер отново! За да не си помисли някой от вас, че съм някакъв темерод, реших при следващата моя среща с вас да ви се представя с моята позитивна, усмихната розова физиономия. Като ме виждате, че съм в розово, да не си помислите, че съм... Не съм. Моята втора история, която ще ви разкажа тази вечер, е отново за доктор Иванов, моят любим доктор-психиатър. И така, влиза един притеснен негов пациент и започва да разказва. Докторе, положението е нетърпимо. Ще ме уволнят. Как така ще ви уволнят? Какво е нетърпимо? Я по-спокойно. Дайте пак. Ами, не се наспивам. Тък му затвори очи и в съня ми идва Клаудия Шифър. Ау, самата Клаудия Шифър и какво? Става интересно. Какво ви казва тя? Ами, какво ми казва, докторе? Казва ми, ще ме оправяш. И аз казвам, ма не мога, не дейте така. Няма не мога, казва Клаудия Шифър. И аз започвам. И какво правите? Ами, какво правя? Оправям я. Но тък му тя си отива и след нея идва. Коя мислите? Коя да мисля? Ами, Наоми Кембъл. И започва да ми казва, ще ме оправиш. И аз казвам, ама не мога, тък му оправих... Знам коя си оправил. Оправил си Клаудия Шифър. Значи можеш да оправиш Клаудия Шифър, а мен не можеш. Така ли? И аз какво да правя? Оправя ми Наоми. Тък му оправя Наоми и те се сбутват на вратата и влиза следващата. И коя е следващата? Ами, Линда Евангелиста. И тя ми почва. Да, не чувам не. И започва да се съблича. И аз какво да правя? И аз оправям и нея. Ама като свърша с нея, то свършила и нощта, и аз не мога да се наспивам, и после на работа съм като троп. Спокойно, казал докторът. Към колко часа идва Линда Евангелиста? И половина? Колко? Ами към 4:30. Това е много известен случай. Писал съм даже учебник за този случай. Значи, като дойде Линда Евангелиста, вие казвате: ето телефона на доктор Иванов. Той ще ме замести. Тя мене ме познава и ще се разберем. Това мога да ви помогна за сега. За другите ще помислим и по-нататък, да видим какъв ще е ефект с това заместване. Вие ме спасявате, казва пациентът и си отива. След него обаче идва друг пациент. При доктор Иванов. И другия пациент започва с неговите си болешки. Ужас, докторе! Не мога да се наспя. Аре, пак и този не може. И какъв ви е проблема на вас? Ами тък му затварям очи и се озовавам на гарата в Русе. До мен е един полицай и войник с куче. И двамата насочват оръжията си и казват: виждаш ли ги тия 10 вагона? Почвай да ги буташ към София. И аз какво да правя? Започвам да бутам, докторе. Бутам и тък му стигам до Централна гара и будилника звъни. И като звъни будилника, аз трябва да ставам и да ходя на работа. Обаче не съм се наспал. Спокойно, казва доктора. Всичко е под контрол. И къде е най-големия азор с бутането? Къде? Някъде към Горна Оряховица. Отлично. Така, следващата нощ, казвате на униформените лица: сега ще дойде след малко доктор Иванов, той поема 5 вагона, а аз другите 5. И от Горна Оряховица до Централна гара няма да бутате. Това мога в момента да ви помогна. Отлично. Докторе, а вие сте гений. Работим, казал скромно докторът. Между другото, към колко часа стигате Горна Оряховица? Ами към 4:30. Няма да мога тогава. Защо, докторе? Тогава имам среща с Линда Евангелиста. И ще се оправяш натам сам. Надявам се да бях изчерпателен, занимателен, полезен. Айде, приключвай. До чуване, довиждане.